Строг контрол на безопасността на храните и по-високи глоби за нарушителите. Това предвижда изцяло новият закон за храните, одобрен от правителството. На контрол вече ще подлежат и всички онлайн търговци, които продават храна. Велина Сашева работи по темата. Без значение дали пазаруваме от рафтовете в магазина или от менюто за доставки в сайта, търговците са длъжни да спазват правилата. Щом продава храна в интернет, собственика на този магазин от 1 януари 2017 трябва да се регистрира в Българската агенция за безопасност на храните, за да го контролира и държавата. Новия закон залага и по-големи глоби. Санкциите могат да скочат от 2 до 8 пъти според нарушението. Например, ако фирми си позволяват да продават небезопасна според европейското законодателство храна, ще плащат между 4000 и 6000 лева глоба. Търговците на храна да са честни с хората. Идеята на закона. Затова държавата ще създаде регистър на всички, които продават храна в интернет. Сега има много колеги, които не се знае къде се съхраняват хранителните продукти. Може и вкъщи, в апартамента си ги държат, в мазето. Красимир има и истински, и виртуален магазин. В интернет обслужва около 400-500 души месечно. И винаги е бил наясно и с хигиенните правила, и с изискванията за транспортиране. Не вижда нищо лошо, че ще го задължат да се регистрира. Определено е по-трудно по интернет да се контролира, защото физическия магазин си седи на едно място и всички го знаят, могат да дойдат на място, да проверят как се съхранява и така нататък. Докато онлайн някак си не се знае точно кой седи зад този магазин. Изискването за отчет пред държавата засяга и аптеките, които продават хранителни добавки. И още, забранява се в реклами на стоки с ГМО да участват деца. По новите правила, етикетите на хранителните продукти трябва да са сложени така, че да не закриват нито срока за годност, нито информацията за алергени. Преетикирането обикновено е действие, което се извършва от бизнес оператори, които имат особено отношение към сивата икономика. От бизнеса посрещат новия закон с надежда, че ще сложи ред. За да има постоянно наблюдение и на обичайните, и на онлайн търговците, се създава Национален съвет по храните, отговорник за политиката в бранша. Но някои от хората не вярват дори на етикетите. Броя парите излизам. Да. Защо не гледате? Що ме не интересува? Всичко е мижната лъжа. За новините на Нова, Велина Сашева.